Айде на лакът, но бързо обаче 10 кореми преси. Бързо. Добре. Едно, две, забързи малко. Изправи ръцете. Изправи ръцете бързо. Да. Изправи ръцете. Един крак напред. Да. Бързо тича, бързо обаче 20. Диги тази нагоре. 20 на крак. Забързи малко. 10 станаха. Давай, не се стана, аз ги броя. Добре. Айде, ставай. Напъти бързо. Коляното до тревата. Стой прав кръст. Прави ръце, връщаме надолу. С корема ставай нагоре. 3, 2, ставаш. Сега максимално скачи, колкото можеш по-напред. Издишай нагоре. По-бързо, веднага долу. Айде последно. Към противоположното рамо. Посукаш, ставаш. Тук спринтираш леко, но не много бързо. И после малко повече почивка, ще разтегне малко. Айде сега усукай. Карай коляното към рамото, бързо. Айде, лекичко. Тичи. Противоположен крак с ръка. Бързо. 20 правиме такива. Още 10. Ставаш. И без да гледаш. Дай бързо. Бързо. Стига. Пиеш вода. Сега почиваш малко. Слънце и има въздух. Напред, после към единия крак, после към другия крак. Тук Симона може да я покаже. Тя Симона не е гъвкава. Гимнастически. Да, бе. Тя прибери двата крака малко да натисне. Към другия крак. Към другия крак. Хубаво е след всяка серия или подобен крак, където правим, да правим разтягане на мускулатурата. Защото тя съкращава и те всички трябва да идват от недостатъчно еластична мускулатура. Така. Особено в такива експлозивни, малко по-експлозивни упражнения, като ги правим. Изтегляш. Така до постелката, след което ще ти кажа там, какво правиш. Добре. Хайде, с мен заедно. Хвата така по-широко. Да. Дай крак напред, изтегляш. Избутваш. С лоста. С лоста. Дигаш тази загоре. Хайде малко загърди. 20. 1, 2, 3. Тя ще хубаво се окружавам с лоста. Така. Да. Тичаш до първата гиричка напред, лоста. максимално бързо, после обръщаш, тичаш назад. Бързо. Обръщай назад. Почивай. Идай бавно насам, почиваш. Това тичане назад, какво точно развива? Не, аз сега ще ти правя малко да направим по първи краката. Малко по... Виеш краката. 6. Това е гадно. Гадно е. Тук беше. Тичаш назад, напред. Тичаш назад. До постелката, а тичаш до втората гиричка. До постелката, колкото ти позволява мускулатурата на задно бедро, Да. правиш така. Колкото повече, после обратно връщаш. Уау! И така, отиваме до постелката и пак спринтираш. Айде с краката, ръцете остават там с краката. Бързо. Айде с ръцете. Бързо. Без да свивам. Да, без да свиваш. Бързо. Имаш още 2-3 метра. Бързо. Ръцете ръкомахай. Тук сега. Почивай.
Това е най-големия кеф. Супер. Боса по тревата. Боса по тревата. Супер. Боса по тревата. Как беше тази песен? Боса по тревата. Подкачам. Слушай сега, скачаш на един крак, който си береш без значение. Добре. Скачаш максимално, обаче отскачаш нагоре. Нагоре или напред? Нагоре, напред, отскачаш си Да, позил. добре. До единия, после другия и после спринтираш двата. Добре, чай видите. Хайде. Един. Браво, бе. Браво, браво, браво. Другия, с мене. Тичи. Сега? Тичаш. Супер. Най-трудно ще правим. Патешко ходене до първата постелка, от скоти до втората, спринтираш до третата. От скоти как? Как ти ги правиш първите? Джина патето. И после. Айде, отскач. Като ранено пате. Отскач. Бихте. Три, две, едно, старт! При по-голяма крачка. Стоп! Да. Браво, Джина. Нали? Да. 60 метра, 8 и една стотна. 8 секунди и една стотна. Боса, разтягаме и край. След всяка тренировка ще правим да измерваме някакво време на дадени метри. Как си, добре си? Браво, глътка, въздух, вода, почиви, разтягаме и после възстановяване. Куция война. Нещо крака. Не заболя. Сега котеш ги гръб. Ръцете стават на същото положение. Главата надолу. Да, на същото ръце. Малко да разтегне пред мишниците. Изпълни горе максимално гърба. Много съм доволен от тебе. Между това се очаква доста по-слаб резултат на тези 60 метра. Не съм очаквал изненада между наистина с това 8 и нещо и то боси и след тая тренировка, която ти направи доста тежка, ама защото ти търпиш. Ти се държиш. Трябва да свършим айдика по-назад. Пусти ръцето отстрани. Така долу. Пускаме. Ставаме горе. Хубав ден. Ти. Айде, трябва да... Голямо браво на Джина Стоева, истинска машина, направо ни взе акъла. А сега ще ви покажем и днешното ни късметче. Без жените, началото на нашия живот би било лишено от помощ. Средата от удоволствие, краят от утеха. Шамфор.
Много правилно. Преди да сложа финала на днешното предаване, искам да честитя рождения ден на моята сестра Марта, да й пожелая да е жива и здрава и много щастлива. Целувки изпращам. А това вече е финалът на Така го правят жените. Гледайте ни в понеделник, когато ще разберете дали английски може да се учи още в ранна бебешка възраст и какво е мудри йога. По всяко време може да ни пишете на електронната ни поща жените@bbc.tv или пък във Фейсбук на новата ни страница Така го правят жените, официална страница. Най-интересното от предаването пък може да видите на сайта на телевизията bbc.tv. От мен, Лора, хубав уикенд!